Вярно, ние го заявихме съвсем официално. Какво? Може ли да опишем? Такава, както според техните потребности и нашите възможности, както е решило Народното събрание на 9 декември миналата година. Ще бъде дал такъв като ПВО, например. Снаряди ли ПВО, какво? Сравнима по обем и по видове с първия пакет по това решение. Това, което е дадено до сега, ще бъде пак дадено. Това, което е дадено предния път, ще бъде пак дадено. Така ли? Някои неща се повтарят, има някои нови неща, но като обеме, горе-долу също. Каква стойност беше първата помощ за това и вече се повтаря? Стойност нямам информация за стойността на пакета. Ами също няма. Значи, нали вие разбирате, че ние вадим от складовете неща, които са годно състояние, имат още ресурс, но да кажем 30-40 повече годиш. И там със стоеността въпроса винаги по-точно ви предвидите, както се изчислява. Господин Шалман показа такава в един пост на Фейсбук. На 6 май видяхме какво можем да дадем до края, на парада. Да, чух ви по националното радио. Не става това за не дискутираме, впрочем, не дискутираме към този момент предоставянето на основни бойни платформи. А кога ще дадете тази помощ на Украина? Кога, като коронавирусът? Съвсем скоро ще предложим решение на Министерския съвет. А обмисляте ли България да влезе в... Съвсем скоро също. Въпросът тук отново е дали не сме пропуснали възможности. Надявам се, че не сме пропуснали възможности, особено тези, които са свързани с инвестиции от Европейския съюз, разширяване и модернизиране на капацитета на предприятия от нашата отбранителна индустрия. Да, за собствения капацитет да получим европейско финансиране за новите точни линии. Това е една от опциите. ВМЗ Сопот е една от опциите, които ще се дискутират. И само член да ви попитам, президента Радев вчера каза, че би било грешка България да се включи в сделката за доминион снаряда. Вие смятате ли, защо сте на друго? Коментирате думите на президента. Да, как ще ги коментирам? Аз признах вече, че не разбирам много логиката на тази теза, тъй като в случая, пак повтарям, става въпрос за инвестиции, средства европейски в разширяване на капацитета и модернизиране на нашата отбранителна индустрия. Стига да не сме изпуснали възможността, тъй като комисарят Тиери Бретон дойде първо в България, но след това обиколи и други страни, а ние казвахме, че не искаме. Никой не ни чака. Динамиката е изключителна в тази сфера. Какво ще кажем срещу на ръка на Тиери? Благодаря, но... Много неща ние дискутирахме на това заседание да не изпусна нещо. А решенията, които трябва да се вземат за боеприпасите и всички неща, трябва ли да се готови до Вилнюс? Не се свързали нещата. Какви са аргументите Министерски съвет и премиера да бъде делегация на президента? Каквато е негласна? Аргументите са конституционното устройство на Република България. Там има член 105, прочетете какво пише член 105 и ясно. А кога ще среща с президента?